Продължаваме политическите разговори с лидера на Възраждане Костадин Костадинов, който сега е на пряката ни линия. Здравейте, господин Костадинов. Здравейте. Току-що Станислав Балабанов от Има такъв народ каза, че утре внасят жалба в Конституционния съд. Готова е сега, дали ще стане точно утре, не знам. Срещу промените в Конституцията. Вие също казахте, че работите по това. Обща жалба ли ще бъде? Жалбата, която ние подготвихме, вече е готова и днес трябваше да я дадем на нашите колеги от Има такъв народ, които съответно да отбележат, ако имат някакви допълнения или нещо друго, ако са написали, за да може да се пусне един общ текст. Общ текст ще бъде. БСП ще бъде ли част от тази жалба? Знаете ли? Ами не сме водили разговори с тях, но в крайна сметка, който иска да се включи, е добре дошъл. Така или иначе, текстовете в Конституцията касаят абсолютно всички български граждани. Няма значение дали си избирател на Възраждане, на Има такъв народ или на БСП, защото те касаят абсолютно всеки един от нас. И абсолютно на всеки един от нас погазват правата, така че няма никакъв проблем според мен. Има ли... Не ви е достатъчно това, което атакува президента ли, че внасяте нова жалба? Покрива. Да, защото президентът коментира единствено и само текстове, свързани с една трета от промените. И няма абсолютно никакъв текст, който да е такова по отношение на така наречената съдебна реформа. Може би не са противоконституционни. А може би няма нищо против тях. Така ли? Еми, за мен това е обяснението. А може би... Самата процедура по отношение на която беше променена Конституцията е противоконституционна. Аз ще припомня, че ние тогава сезирахме Конституционния съд. Конституционният съд тогава не се произнесе по същество, отклони жалбата, като каза, че има според него някакви процесуални липси в написани от нас текст. Даде възможност на процедурата да бъде завършена доста бързо и екстремно. Каза, че не е добре в почти финализирана процедура да се намесва по този въпрос. Така че има наистина... Пилат Понтийски си измиха ръцете в Конституционния съд. Всички го видяха това нещо, но така или иначе самата процедура беше изключително нескопосана и доста бързо осъществена, така че само ще ви припомня срока, в който беше направена, за това, че по време на ваканцията всъщност течеше срок, което е абсолютно недопустимо. Тоест... Но това така или иначе те първа конституционен съд ще има възможност да се Тоест, вие започвате с процедурата и след това останалите текстове, защото при президента жалбата е на обратно. Първо той иска да се произнесе по текстовете и накрая по процедурата. Текстът, който ние сме написали, който все пак трябва да бъде изконсултиран с представителите Има такъв народ, защото ние така сме се разбрали, е работен текст. Той е готов. Вчера беше приключен. И такива ни бяха оговорките, че като започне работа на Народното събрание, ще им го дадем, за да могат съответно и те, ако имат подготвен текст, разбирам, че и те имат подготвен текст, да го синхронизират. Точно така. За да може да се получи възможно най-добрият вариант. Защото в крайна сметка добри юристи има навсякъде и във Възраждане, в Има такъв народ и извън тези политически формати. Разбирам. Ще номинира ли Възраждане член нов за Конституционния съд процедурата? Да. Кой? Да. Кой? Днес ще разберете. Кажете. Хайде, дайте профил. Добър юрист. Такъв трябва да бъде човекът, който ще влезе в Конституционния съд на първо място и най-вече. И на второ място човек с независимо мислене, който да не се подлага на натиск, било от страна на родни политически олигарси, било от страна на чужди посланици. Бойко Атанасов ли? Не. Не. А политик ли е? Казах ви, днес ще получите тази информация. Добре, само да кажем дали е политик или е човек юрист. Днес ще получите тази информация. Преди всичко трябва да бъде юрист. Нали така? Вие нямате ли юристи депутати? Имате? Имаме, разбира се. Значи, това, но че пак е юрист, казвам, преди всичко трябва да бъде юрист. Слава Богу, в Конституционния съд това е първото и основно условие. Друг е въпросът, че тази институция доста се политизира и като гледам какви са номинациите, или поне това, което се говори, разбира се, до момента все още, честно казано, и бъдещето на тази институция не изглежда никак светло. Коя номинация имате предвид? Ами доколкото виждам номинациите, за които се говори по медиите, разбира се, от страна на ГЕРБ и на ППДБ. На ГЕРБ се говори за Десислава Атанасова, на ППДБ се говори за съдия Борислав Балазелков. Напротив, говори се за Атанас Атанасов. Изпуснал сте интригата, не се говори вече. За него се говори, че ще става интригата, шеф на парламент. Разбрах, че се говори, че той не е бил съгласен, защото иска да става председател на Народното събрание. Но това са някакви клюки, които, пак казвам, все още нищо официално не можем да коментираме. Така че да приемем, че той няма да е номинацията на ППДБ. Но... А как можем да приемем, след като аз не знам? Ако вие знаете нещо повече, споделете с нас. Ма той го каза по телевизията, че няма да е кандидат за Конституционния съд. А отрече ли, че е имало предложение към него? Не уточни дали е имало предложение към него. Ето, това е важното.
Е, винаги е важно, но важно е, че няма да е той. Добре, това е интересно, защото иначе можеше да остане този избор само с номинациите на управляващите, тъй като Има такъв народ казаха, че няма да си хабят експертите, за да ги пускат в процедури, които са предварително предизвестени. Това означава ли, че ще Ние издигат... Ние също сме наясно, че тази процедура е с предварително предизвестен край, нали? Не мислите, че някой от управляващата престъпна коалиция между ППДБ, ДПС и ГЕРБ ще гласува за представител на Възраждане, ако ще е да е най-големия юрист на света? Това няма да стане. В какъв смисъл? Ние сме длъжни политически да или в юридически? Извинявайте, не ви чух. Престъпна в смисъл политически или юридически? И престъпна в смисъл политически, и престъпна в смисъл юридически. Хората, които в момента ни управляват, трябва да бъдат вкарани по затворите за извършена от тях държавна измяна. Най-малкото, което е заради извършената от тях престъпна промяна на Конституцията, която на практика превърна държавата ни вече в чужда територия. Не може да се носи отговорност за законодателство, нали знаете? Да, и точно поради тази причина ние бяхме предложили в Конституцията да влезе текст, който да свали тази юридическа безотговорност от плещите на българските депутати. Тоест, да се носи отговорност за работата. Ако... Точно така, да. Да се носи отговорност за престъпни решения, за престъпни гласувания. Това би направило несвободни депутатите да внасят законодател, да са законодатели. Моля? Да. Вие нали носите юридическа отговорност за своите дела и за своите действия, като всеки един български гражданин? С какво български народни представители са по-различни от вас? Само, че предполагам, че няма да ме вкарат в затвора, ако ви задам неудобен въпрос. Не, само че ако извършите престъпление, ще ме вкарат, така ще ви вкарат в затвора. Така е, но... И следващото нещо, ако примерно български депутати прокарват лобистки поправки или гласуват законопроекти, които обслужват чужди национални интереси, това е престъпление. Няма това е държавна измяна. Закон за лобизма, така че няма как да кажете, че е престъпление, нали знаете? Може да напротив, политически, но напротив, не е напротив, а не е ли лобизъм в полза на чужда държава да се промени конституцията и да се даде възможност на чужди граждани да управляват държавата? Това е държавна измяна, пар екселанс. Не чужди граждани, а български граждани, които имат и друго гражданство. В българската конституция е записано много ясно, че в парламента има народни представители. Тоест представители на българския народ. Когато ти си чужд гражданин, си положил клетва за вярност на чужда държава, ти на кой точно народ си представител, когато влезеш в парламента? Ама то сега вече ще е записано друго, че могат да бъдат с двойно гражданство, така че няма Именно. Да има нарушение на Конституцията, така. Ако мине. И когато... Ами ето това е престъпление. Когато едно престъпление е узаконено със закон, това не означава, че вече не е престъпление. Ама вие казвате ли, че не трябва да се променя никога Конституцията, защото веднъж е записано нещо и тя там умира в 1991 година като текст? Конституцията може да бъде променена, но не и в случаите, в които тя узаконява престъпления, както в този случай. Ето, примерно, има и други текстове, които трябва да бъдат премахнати, като тези за промяната, тези, които касаят продажбата на земя на чужденци, което, между другото, беше направено абсолютно под чуж натиск, както сега под чуж натиск беше направено и това предложение, Кой, което беше натиск, прието за вкарването на чужденци в управлението на държавата. От коя държава очаквате да влязат чужденци в изпълнителната законодателната Най-вече от Турция, разбира се. Но имайки предвид практиката, която се наложи в другите държави от Източна Европа, където включително един американски гражданин стана президент на една от прибалтийските републики, не очаквам да са само единствено от Турция, ще има най-вероятни представители на Съединените американски. А може да има и на Русия. Не знам дали знаете, обаче ние пуснахме информация буквално няколко дни след нова година, че вече втора година представители българи, българи, които са българи по произход, които са родени и израснали в държавите от бившия Съветски съюз, без арабски българи, българи от Централна Азия, българи от Русия, са масово рязани по отношение на придобиване на гражданство. Същевременно, три пъти е скочил броя на одобрените кандидати, които не са българи, нямат нищо общо с България, но са граждани на Република Турция. Тази информация така, че имате това, което ми казвате в момента, някакси рязко контрастира с факти. То факт. Е хипотеза точно толкова, колкото и вашата, че някой с американско гражданство... Не е хипотеза, аз говоря с факти. Да. И тази информация пуснахме по медиите. Друг е въпросът, че вие не сте отразили. А, не знам дали не сме отразили, не следите ли информация. Не сте отразили сега, аз много добре знам, нали? Гледаме вие всеки ден медийния монитор. Какво е отразено? Добре, не е отразена. Добре, това е въпрос към правосъдния министър. Ще зададем този въпрос, дали наистина има такова съотношение. Кажете само... Ще ви изпратим специално днес, специално за вас, госпожо Великова, ще ви изпратим тази информация. Добре. Би се радвал, ако я пуснете в Националното радио, за да знаят българските граждани всъщност какво се случва. Добре. Че хора, които нямат никакъв български произход, получават българско гражданство по ускорена процедура от Турция, а българи по произход, етнически българи, като мен и като вас, предполагам и вие сте българка, не знам,
не получават такова гражданство, просто защото идват от страните от бившия Съветски съюз. Разбрах. Министъра на правосъдието по-късно през седмицата ще бъде наш гост, така че ще имам възможност да задам този въпрос. Благодаря за това и чакам писмото. Кажете сега, освен след като ще номинирате за Конституционния съд, ще предлагате ли хора в регулаторите, които, както става ясно, отутре ще се договарят как ще се разпределят? Да, навсякъде ще предлагаме наши хора. Навсякъде ще и пак има казвам, наясно сме с това, че процедурата е предварително предизвестена, защото това е процедура, която в момента подлежи на пазарлък между управляващата от престъпната коалиция ППДБ-ДПС и ГЕРБ. Но ние сме длъжни да покажем алтернатива. И ще я покажем. Добре, престъпната се уточнихме, че все пак е политическо изявление. Не, това е криминална коалиция, която обслужва чужди национални интереси, унищожаващи българската държава. Така че, моля ви, не ми слагайте думи в устата. Господин Костадинов, знаете кой казва дали нещо е престъпление? Нали сте защитник на правовия ред и държава? Съда. А вие нали знаете, че всяко едно голямо криминално престъпление, което е между другото свързано с най-големите престъпления срещу човечеството, е уредено със закон? Нали знаете това нещо? Нямам идея. Ако някой извърши престъпление, как да нямате идея, отива... моля ви се. Ма как? Има поредица, има, примерно да кажем, дискриминационните процедури срещу евреите в Германия, нацистска Германия, са уредени със специално законодателство. Страшни сравнения. Добре, кажете... Как ще са сравнения? Ето аз ви давам пример. Всяко едно голямо престъпление е уредено със закон. Добре. Сега... И вие в момента защитавате това? Нищо не защитавам. Как да не защитавате? Казвам само, че в България съда... Наистина изключително себеотдаен. Казвам, че в България все още съда казва кой е престъпник и кой не е престъпник. И аз ви припомням, че в историята има не стотици, а хиляди примери, в които най-крупните престъпления са уредени точно с законодателство. Еми, значи няма да се сбъдне вашата мечта да видите всички в затвора. О, напротив, ще се сбъдне, повярвайте ми. Как ще се Европа се променя. Европа се променя, не България. Европа, светът се променя. И хората, които взеха тези решения, ще носят отговорност пред българското законодателство. Когато дойдете на власт ли? Когато българският народ реши България да бъде управлявана от българи. Кога... А не от хора, които се отчитат в чужди посолства, където отиват да защитават своите управленски позиции. А кога ще стане това според вас? Има ли такава тенденция да вървим скоро към смяна на това управление? Има, разбира се, пак казвам, Европа се променя и то се променя буквално пред очите. Европейските избори, искате да кажете. Идват европейски избори тази година, които, разбира се, управляващите ще се опитат всячески да скрият на 9 юни, буквално след 5 месеца, на които не как просто да България, но Европа ще бъде друга. Как да скрият тези избори? Както обикновено правят, както направиха и с местни избори, с създаване на скандали, с насочване на общественото внимание в друга посока. И да, разбира се, постигнат крайната си цел да има ниска избирателна активност. Е, защото вас, всъщност ви пречи това да е целта на вашите да има ниска избирателна активност, при която да има всъщност по-голяма тежест на купените и на корпоративните гласове. А вие, вас това какво ви засяга? Вие си имате избиратели, ще си ги мобилизирате, ще си ги увеличите и ще си спечелите? Извинявайте, ние мислим за България. Ние не мислим само за нашите избиратели, не ни бъркайте с другите политически формации. Точно поради тази причина за нас е изключително важно да излязат да гласуват колкото се може повече хора. Защото ако българският народ не отиде и не гласува, накрая отиват купените корпоративните гласове, оплашените хора, хората, които всъщност отиват да гласуват по принуда. Това вече не е вод. Това е маскировка на, маскировка на диктатура. Слагате ли началото на предизборната си кампания с тази инициатива поне 100 000 българи на 3 март? И ако може да ми кажете, защо само 100 000? Не. Едното няма нищо общо с другото. Аз не разбирам въобще защо смесвате предизборната кампания, която започва на 9 май. Ами защото в момента виждам, че основна кауза ви е да съберете поне 100 000 българи на шипка и вижте, създавате някакъв шум. Българското правителство не беше обявило плановете си за унищожаването на паметника шипка в началото на годината, тази инициатива нямаше да има и ние, както и всички останали, разбира се, нормални българи, щяхме да отидем на шипка, както всяка година ходим, спокойно да отбележим националния празник. Реставрацията наричате е унищожаване, така ли? Вие смятате, да, шипка изглежда прекрасно? Нека да ви припомня, че реставрация наричаме унищожаването на паметника на Съветската армия. Не го наричаме реставрация, наричаме как, демонтаж, така? Не? Така ли? Защото областта управителка твърди друго. Хайде да вземете да консолидирате позициите. Аз нямам защо да си уточнявам позициите с областната управителка, доколкото да разбирам... Какво да, как да няма какво да уточнявате, след като тя през цялото време твърди, че това е реставрация? Ама аз не съм тя. И това е защитната и теза в съда, между другото, въпреки че съда отхвърли нейната теза, вие както смятате, знаете, ние спечелихме дело, смятате... което не спря, разбира се, управляващите да, да извършат престъпление. Беше което стан... според вас не е престъпление, ще защото, както уточнихме, за вас всички престъпни действия, извършени от правителството, са закони. Не, според мен има закони. Мисля, че и вие знаете. Не, според
според се... съда са незаконни, госпожо Великова. Вие преди малко става ми дума за процедура. Аз ви казвам, че според съда са незаконни, вие сега вече и съда ни признавате. Господин Косадинов има втора инстанция. Само на първа инстанция има обявяване за незаконно. Тоест решението на първа инстанция е без значение. Напротив, значение, но то се обжалва пред втората. Дайте да изчакаме Върховния административен съд. Което означава, че решението на първа инстанция според вас няма никакво значение. И всъщност какво има е казал съда, че не е законно, няма абсолютно никакво значение. Но най-голямо значение има финалното решение, което е окончателно. Смятате ли, че и Шипка знаете ще ли, бъде... Все едно слушам съдия от нацистка Германия, те по абсолютно същия начин. Е, айде сега съдия от нацистка България. Разбира се. А може ли да ми отговорите, смятате ли, че няма да се реставрира Шипка, ще се демонтира? Това, което смятаме, е, че правителство, което унищожава паметници, не може и не трябва да прави реставрация на един от националните символи. Защото името на паметника, което вие, между другото, старателно избягвате да кажете, е паметникът на свободата. Защо хората, смятате, които са, проблем, да хората, които са символ на несвободата в момента, защото българското правителство от тази тройна престъпна коалиция е символ на несвободата, на позора и на покорството на България, така нямат моралното право да пипат българският символ на свободата, паметника на свободата. Ако се срути и някой пострада, да го държим, защото нямат право. Госпожо Великова, вие кога за последно ходихте на паметника на свободата, честно? Ми не съм ходила скоро, честно. Ами, сигурен бях, че така хора като вас не ходят на паметника на свободата. Ама, значи, къде ходи аз? Така, не че, е проблем, който така, ще осъждаме сега в ефир. Великова, не дейте да говорите свободни съчинения. Паметникът на свободата е толкова монолитно направен, че от него не се открити дори и камъче. Господин Косадинов, познавате ли директора на музея Шипка Бузлуджа? Да, познавам го и смятам, че този човек трябва да бъде освободен от позицията, която взема. Ма той би бил приятел, казва Каракачанов. И аз сте пил сте на масата му. Що а не... Каракачанов, като каже нещо, трябва да му вярваме. Не, защо не го попитате наистина ли става дума за посегателство на паметника или действително за процедура по реставрация, която, между другото, както каза той, няма да пречи да има тържества на Бузлуджа, просто ще бъде малко по-далеч от самия не паметник. На Бузлуджа, на Шипка. Извинявайте, на Шипка. Така. Само ще ви кажа, че паметникът вече е ограден. Добре. И то е ограден още миналата седмица. И до него вече няма достъп. Колко няма достъп? Вътре няма достъп. Не можеш да влезеш вътре в паметника. Да не можеш да се доближиш. Достъпът до него на 25 метра е ограничен. А не, може не можеш да стигнеш дори. Не можеш да се снимаш пред него. Елементарното удоволствие на туристът да се снима пред паметника няма как да бъде, няма как да бъде доставен. А после ще бъдат по-хубави снимките, като го реставрират. Кога после? След 3 години. Еми, когато, а вие чували ли сте за реставрация на 3 годишна реставрация на фуги? Между другото, да ви кажа още нещо, което вие не знаете, защото, както какво установихме, не сте ходила на паметника на свободата. Вътре има музей. Да, и този знам. Музей е прекрасен. Точно така този и той. Музей, и този музей ще бъде демонтиран. Той ще бъде унищожен. И вътре сградата ще бъде изтърбушена и с нея няма да остане нищо. Значи това не е предвидено вярно. По техните документи. Според документите и намеренията, които са публично известни, няма да бъде унищожен. Ще бъде махнато парното, отоплението, за да няма влага. Така, че... Госпожо Великова, поне да бяхте прочели документацията, прочетох аз все пак съм бивш директор на музей. Правил съм подобни процедури. Огледах я, видях я. Вътре той, между другото, и няма нужда от ремонт. Каза, това ли казвате? Цялата музейна експозиция вътре ще бъде премахната. Няма нужда от ремонт. На гол това камък. Ли казвате ви? Няма нужда този паметник на свободата от ремонт, така ли? Естествено, че няма нужда от ремонт. Паметникът е стабилен. Това, което се прави, аз ще го кажа в момента, защото все пак вие ни давате веднъж секунди в годината право да говорим в вашето предаване. Причината да се прави този така наречен ремонт е да се саботират честванията, да не може българите да ходят там. Следващите 3 години да се ограничи, да може всъщност тази най-голяма манифестация на пробългарски чувства и на чувства на благодарност към нашата освободителка Русия, благодарение на която България е освободена от турско робство, просто тези събития да не се случват. Това е причината. Костадин Костадинов, е възраждане, дали ще бъде ограничен достъпа на хората да се поклонят пред паметника на 3 март, предстои да видим, както и отговора на твърденията, че всъщност и експозицията няма да има, също предстои.